Аха. Вау. Уу. Първо падаме за деня. Вау. Здравейте на всички. Ето ме отново. Този път ще се отправя към Плана планина. Тя се намира на 25 км от София. Граница дели Железница и село Плана. Най-високия връх на Плана планина е връх Манастирище. Той е висок 1338 метра над морска височина. Горе на върха има Параклис, Свети Дух. Също така е ни скапани антени, които бръмчат по цял ден, генераторите им там. Абе, ще видите после. Хай! Сега ще ви кажа нещо супер интересно и смешно. Сложих си Red Bull е там отпред и с малко сняг го затрупах да стои студен, леден. Имах намерение за по-късно да си купина. И преди малко пускам честачките и свърча направо навънка. То си беше навънка, де ама и свърча е от колата. Да спре. Свалям звяра и потегляме нагоре. Ай, свър. Със сигурност ще има нагоре места, по които ще бутам. Потегляхме отново. Последно време срещам доста хора с електрически колела. Това може би е знак. Все пак с него тука ще се включи. А не да се затъва и буксува. Трудно се виждат коловозите. Всичко е бяло. Вау. Я вижте. Няма начин. No way. Спирачките замръзнаха. Как ще се спускам надолу, после не знам. Дай му! Усещам, че тук ще има много сняг. Някъде тук ще спирам. Ето. Знаех си. Добре, де.
да не избързвам. Все пак това не е в мой плюс. Буксува здраво! Но тук съм и съм се запътил, така че още малко ми остава. Май само палците не са ми замръзнали, а другите пръстени не ги чувствам. Вижте и колелото. Това тежи поне 2 кг по колелото, ако не е повече. Почваме. Вау. Стара барачка, може би била хижа към върха. Ау! Майко мил! Тук няма да се кара. Още малко и сме на топа връх манастирище. Леко съм се заблудил, помислих си, че ми остава малко. Пропуснах този хълм. Давно не съм извол. Ето ме и преди последния хълм. Вижте колелото на какво прилича. И вижте къде трябва да отида. Да се изкача така и после така. Ето там. Вече пръстите ми замръзнаха. Газе в по-дълбок сняг. С вълнени чорапи съм. А за сега е добре работата. Ето го и пътя, който ви показах. Ето от там отдолу. Той е по-заобиколен и не толкова стръмен. Но аз ще избера тук тези една от две пътечки. Те горе се съединяват, защото ще ме отведат по-бързо. Така или иначе бутам. Вижте на къде се изкачих. Оу! Остана още малко. Ето ги прословутите антени. Ето го и параклишчето. Свети дух. Ето ме на връх манастирище, който се намира в плана планина, висок 1338 метра надморска височина и заемащ първо място в плана планина. Ще потегляме с звяра. Тук направо се затъва яко. Има сняг почти до коляното. Спирачките отказаха. Тегляме, смених батериите.
Нямам предна спирачка. Задната и тя ще откаже в един момент. Потегляме. Хайде, подкарай го един път, бе. Тук ли дойдох? Почвам да не помня. Първо падане за деня. Пак близо до дърво. Така, сетих се какво е станало. Хванали сме по пътя, който ви казах, че е отстрани, но по-добре. Ще покараме малко. Супер яко. Моя любима реплика. Наистина. Майко. Супер яко! Така, караме тук встрани. Воу! Я више, майчица! За малко да щупи някоя спица. Трябваше оттам да се спусна по това надолнище, но хванах друг път по погрешка. Не е голяма грешка, защото пътя си води насам. Ето ги моите следи. Така. Да. Тук сме. Дай му! Трябва да се следи коловоза и да не се излиза от него. Защото... Тук закъсахме. Край. Не, тук няма каране. Айде, звяр. Дай му да видим се. На къде сме. Че много говориш. Да не заем да хванем друга посока. Айде, пак сме до тук. И да ти кажа, май наистина съм хванал на друга. Добре.